Усещаш ли, че работата ти вече не ти носи удоволствие? Усещаш ли несъвместимост с колегите си? Чувстваш ли се не на място, макар и позицията ти да е добре платена? Питаш ли се дали това негативно преживяване се дължи на негативните ти дефиниции или просто твоят висш аз те подтиква да напуснеш тази работа и да си намериш нова, по-вълнуваща и по-интересна позиция? Какво да направиш в такъв момент? Как да вземеш правилното решение? Да останеш или да напуснеш? Моля да разбереш нещо много важно. Когато говорим за идеята да действаш по посока на най-голямата си страст, трябва да си достатъчно честен със себе си, за да знаеш дали твоята система от убеждения ще те подкрепи в новото ти начинание. С други думи, не дай да скачаш от самолета, ако нямаш парашут. Така че, ако си силно развълнуван и привлечен от конкретно хоби или нова кариера, но не вярваш, че това хоби или кариера може да ти носи необходимите доходи, не дай да напускаш работата си. Или поне не сега. Работи паралелно и върху двете, работата и хобито си, поне за известно време, и позволи на хобито ти с времето да ти покаже дали може да те подкрепи финансово. И когато си достатъчно уверен, че хобито ти може да се превърне в платежоспособна кариера, тогава можеш да напуснеш работата, която не ти харесва, и изцяло да се отдадеш на хобито си. Защото ако имаш подсъзнателно убеждение, което ти казва, че ако напуснеш тази работа ще закъсаш и ще останеш без доходи, точно така ще се случи. Уважавай системата си от убеждения. Ти живееш това, в което вярваш. Затова, преди да предприемеш каквото и да е действие, е добре да откриеш негативните убеждения, които те ограничават, и да ги трансформираш в позитивни. Начините да откриеш негативните си убеждения са подробно описани в моето видео "Промени негативните си убеждения с 4 лесни стъпки". Тук ще ти напомня въпросът, който да си зададеш, когато не си сигурен какво решение да вземеш. Самото колебание за мен разкрива дисбаланс. Защото когато съм сигурна в решението си, аз не се колебая, не се замислям, не го подлагам на съмнение, а действам. Щом имам момент на колебание, на чудене, за мен това е знак, че трябва да работя с убежденията си. В този случай се центрирам с дихателни упражнения. Много е важно да си в неутрално състояние, за да можеш да чуеш отговора на въпроса: какво вярвам за себе си, че е истина в тази ситуация, за да се чувствам, мисля и действам по този начин. Какво вярвам за себе си, че е истина за работното ми място, за да се чувствам, мисля и действам така. Затвори очи и ако си готов да чуеш отговора, той ще дойде. Понякога не веднага. Може да ти се разкрие на сън или чрез друга ситуация през деня. Да речем, че може да имаш убеждение, че не си оценен. Понякога дори високата заплата не е достатъчна за някой да се чувства оценен и не на мястото си. Това обаче не е причина да напуснеш работата си, а е повод да се вгледаш дълбоко в убежденията си и да ги трансформираш в такива, които работят в твоя полза. Защото където и да отидеш да работиш, ако не трансформираш това ограничаващо те убеждение, ще си привлечеш същата ситуация, изиграна с други хора, за да научиш даден урок или за да се освободиш от убежденията си, които те ограничават. Много хора, поради причината, че не оценяват себе си, се целят във високи постове, за да може да имат подчинени, които да ръководят и които да ги гледат с възхищение. Само че това е много изкривен начин да получиш външна оценка и валидация, защото е краткотрайно. Вселената няма предпочитания какво ще избереш. В нейните очи всички твои избори са валидни и тя ще те подкрепи във всяко твое решение, без значение дали то е ограничаващо те
или самовластяващо те. Избора е твой. Реши какво предпочиташ и предприеми действие в тази посока. Башар казва да предприемаме действия по посока на своето вдъхновение до момента, в който не можем да действаме повече в тази посока. След това да предприемем действия по посока на следващото най-вълнуващо нещо за нас. Ето защо е много важно да си наясно с убежденията си, за да не се подведеш и да объркаш вълнението си с притеснение. Как да разграничиш двете ли? Притеснението е свиваща емоция, която те кара да се чувстваш зле. Вдъхновението е разширяваща емоция, която ти носи положителни чувства. За да ти стане по-ясно, ще ти дам пример за тази конкретна ситуация. Идеята за смяна на работното място вече се е прокраднала в ума ти. Самата мисъл, че не работиш там, ти носи чувство на облегчение. Когато си там, се чувстваш потиснат и не на мястото си, макар и заплатата ти да е добра. Ако решиш да последваш негативното си убеждение, че ако напуснеш тази добре платена работа, е пълна глупост и какво ще правиш по цял ден вкъщи без работа, има голяма вероятност да не последваш първоначалното вдъхновение, идващо от висшият ти аз, който може да създава по-подходяща работна атмосфера за теб. В този случай ти ще потиснеш вдъхновението си заради притеснение, идващо от егото ти. Но, ако последваш импулса да напуснеш работата си, въз основа на негативните си убеждения, които лесно може да объркаш като вдъхновение, може да си създадеш ситуация, която не предпочиташ и която след време да те убеди, че да следваш вдъхновението си може да те доведе до банкрут. А това не е така. Това може да се случи само ако се намесят ограничаващите ти убеждения. Защото по дефиниция да следваш вдъхновението си не съдържа в себе си негативна конотация. Ако последвам вдъхновението си, може да ми се случи нещо лошо, е дефиниция за нещо друго. Напомням ти, че Вселената е основана на вибрационни честоти и резонанс. Напоследък, заради разделението на реалностите, все повече хора, ситуации и работни места няма да резонират с нашата вибрация. А всичко, което не вибрира на сходни честоти, се отблъсква. И вибриращите на сходни честоти неща се привличат като магнит. Не е изключено, докато повишаваш вибрацията си, чрез освобождаване на негативните си убеждения, да ставаш все по-несъвместим вибрационно с работното си място, колегите си, местоживеенето си, партньора си. И ако не избереш да предприемеш осъзнато действие в посока, която предпочиташ, е много вероятно да бъдеш изритан или уволнен. Това се случва с цел да ти помогне да си размърдаш дупето и да предприемеш действие, като видиш какво вярваш за истина в тази ситуация. Подобна ситуация не е случайна, а е организирана от висшия ти аз, за да те насочи в друга посока. Затова не се вайкай и тюхкай, а бъди благодарен. Успокой ума и виж коя посока е нужно да тръгнеш, следвайки инструкциите от висшия ти аз. Можеш да успокоиш ума си с различни техники за фокусиране в тук и сега. Не забравяй, че висшият ти аз е твой съюзник и винаги работи в твоя полза. Довери му се и знай, че той винаги те води в посоката и към местата, хората и ситуациите, които вибрират на сходна на твоята вибрационна честота. Ако искаш да разбереш повече за начините, по които висшият ти аз разговаря с теб, виж поредицата от видеа, озаглавени формулата на Башар. И така, за да решиш какво да направиш в тази ситуация, е хубаво да я разгледаш от всички страни и да почувстваш как тялото ти реагира, когато си представиш, че напускаш, и когато си представиш, че оставаш. Всяка емоция се появява заради убеждение, което я е създало. Така че проследи емоцията и виж какво е убеждението, което я е създало. Само така можеш да промениш емоцията. Твоят висш аз разговаря с теб чрез чувства.
Много е важно да си честен със себе си и да си дадеш сметка какви убеждения имаш спрямо дадената ситуация. Сега разбираш ли защо е толкова важно да си наясно с убежденията си? Защо е толкова важно да си прозрачен със себе си и да знаеш кои са ограничаващите те убеждения? Защото това ще ти помогне да взимаш решения, базирани на осъзнатост, а не на страх. Защото ще можеш да поглеждаш и да виждаш колко нелогични и чужди са те. Ще може да се освободиш от тях, като ги замениш с такива, които отразяват твоята истина и работят в твоя полза. И така, ден след ден, правейки това, ти ще следваш с още по-голямо доверие идеите, които Висшият ти аз ти изпраща. Без да се чудиш какво да правиш и в каква посока да поемеш. Защото вече ще знаеш кой наистина си и къде имаш нужда да бъдеш. Ще си уверен, че няма нужда да знаеш всяка стъпка от пътя предварително. Ще закрачиш уверено и с любопитство, разкривайки следващото чудо в живота си. И то ще е там, защото чудесата не са изключение, а са нещо естествено в твоя живот. Защото вече знаеш, че Вселената е едно прекрасно място за живеене. И така ще отвориш вратата си за всички форми на изобилие да нахлуят в живота ти. По този начин ще започнеш да гледаш през очите на Висшия си аз и ще интегрираш енергията му в тази физическа реалност. Ще заживееш един пълноценен и изпълнен с чудеса живот. Запомни, ти заслужаваш да имаш добре платена работа, която да отразява твоето най-голямо вдъхновение. Затова действай, измисли я, създай я, прояви я. Бъди автентичен, бъди себе си. Огромно благодаря на всички, които ми писаха и ме вдъхновиха да направя това видео. Вярвам, че ще бъде полезно за много от вас. Ще се радвам да ми споделиш своята нова позиция в коментар. И ако информацията тук ти допада, абонирай се за канала и натисни камбанката. Така веднага ще получиш известие, когато кача ново видео. Само с един палец, коментар и споделяне на видеото в социалните мрежи помагаш на информацията да достигне до повече хора и вибрационното ни семейство се разраства. Благодаря ти от цялото си сърце. Ако имаш нужда от допълнително разяснение или помощ с прилагането на тази информация, свържи се с мен и ще се радвам да ти помогна. До скоро!